прочета това, което той го каза там в София. Той рецитатор ги помни стиховете на Исус, което на мен не може да се случи. Аз удивлявам на такива. Актьор от квартален театър. В квартален театър аз съм актьор. Вие нима за друг ме броите. До моите рови крещия без суфльор рутина нямам, но имам звездите. На сцената плахо излизам едва. Гледам най-вече да се не спъна. Не си въобразявам, че съм голям. Ето лампите гаснат и става тъмно. Главата ми пламва, започвам тихо. В началото винаги така се полага. Но после крещия, направо съм психо. И по страните ми стича се влага. Аплаузи няма, нито оваци. Дори лека досада виждам в очите. Този сега пък и с тези декламации и снисходително вие мълчите. Но сценария накрая, по сценария накрая някаква лира възвестява очакван трагичен финал. Аз не съм обигран, като Де Ниро. И сърцето ми спира. Я, той е реално умрял. Квартален театър, бях смешен актьор. Почти като клоун. От мен се боите. Някога, може би, някой, отправяйки взор, ще каже: да бе, оня там, с звездите.